Имаше. Да. С кой снимам. Фактор мазахте ти? Ами аз ще да. Аз най-ниска е гледам, кой е с голямо миличкото. Не разбирам от фактори. Маля, Ванко, какво ще кажеш, брат? Гледай каква свирка е направил. Направо искам с ножката да го пробвам. Вече е супер готово. А, още малко, май. А, още ще го оставим. Половин час поне. Дай да се запече. Половин час, да, да. Искам да се запече като... Ето, той момче ни еде месо, ама... На кола, бе. Нищо, ние тримата еде месо. Абе, той ще еде от кола, бе. Да се... Да еде от кола. Значи, билето е за тия, които се хранят нормално, пак злати ще еде от кола. Нали? Кремвир съм ви приготвил, нищо, знаете, мога полегавайте малко. Е, няма супер. Има ли легави? Това лампи, гледай, какво става светлина от всякъде, фарове. Само да не ни разберат от кой двор го взехме тапки, бе. Ти, после ще разкажа една история, да спра видеото само. И да, време е за лагерни